Капаре, много съм тъп, бе, братле. Йоу, здравейте всичките 60 абоната. Уху! Бой! Германската външна министърка посети Сирия и новата й власт и наново отвори посолство на Германия в страната. Лидера на новата власт, Мохамед Ал-Джулани, терорист от Ал-Кайда, за който имаше едно време награда $10 милиона, дори не подаде ръка на германката, а по сирийските национални медии срещата бе представена така. Но така е. Като идват в нашите страни, трябва да им уважаваме културата и да се съобразяваме. Като ходим при тях, пак така трябва. Бате, подиграват им се, в лицето им се подиграват. Не знам какво са обсъждали, ама нищо не казват за изкланите хиляди християни преди месец, пак от тия брадати подчовеци мръсни скани. А някои други хора, които ни обясняват от сутрин до вечер, че Русия и Тръмп са враговете на човечеството, тия брадати ги поканиха, настаниха и им постлаха да ни колят, изнасилват и стрелят с калашници в сърцето на Европа. Кое не е така? Благодарим ви, европейски лидери! Благодарим ви много! Сърбите използваха звуково оръдие срещу протестиращи, а след това се правят на луди. Правителството на съседите преживя най-големия протест от стотици хиляди хора по улиците, протестиращи срещу Вучич, властта и корупцията, довело до безумния инцидент с козирката, убила не знам колко хора. Просто на протеста в един момент тълпата се разпръсна от буквално нищо. Елрад или Sonic Cannon. Не съм експерт, но този тип система, устройство, значи концепцията е да се използват различни честоти звуци, предизвикващи дискомфорт най-малкото, когато са насочени към дадената цел. Естествено, сръбското правителство излъга, че не е ползвала такова нещо срещу протестиращите. Те дори нямат такова оръжие, въпреки че има снимки, свидетели и така нататък. А вижте тук куките как се изтеглят мигове точно преди звуковата вълна да удари тълпата. И това няма нищо общо. Абсурд. Просто... Вучич дори обяви, че няма да е президент, ако се появят доказателства за употребата на такъв тип система, така че предполагам, скоро Сърбия ще има най-накрая нов президент. Помните ли пожара в Одеса 2014 година? Когато 42 човека бяха буквално изгорени живи, задушени, стреляни и какво ли още не от протестиращи. Знаете ли кой се оказа виновен според Европейския съд за правата на човека? Украйна. За непредприемането на мерки за предотвратяването на насилието и спасяването на хора в Одеса на 2 май 2014 година. Ти да видиш. Както и да е, а италиански журналист взе поредното интервю на поредния украинец от армията с нацистки символи по облеклото. После се извиниха. И като си говорим за нацисти, Елън Мъск изведнъж се оказа нацист. Може би защото разследва най-големия корупционен скандал в историята на САЩ. И всички си го изкарват на колите му. Тесла, като ги вандализират и често ги драскат с пречупени кръстове. Докато Volkswagen, не знам дали сте запознати с историята им, Volkswagen ще започват да произвеждат танкове, копаре. Живеем в ебаси мемето, не знам дали си давате сметка. Просто всичко е пълен тъшак и става все по-забавно. До следващия път.